Господин Божков, казвам се Васил Младжов и искам да ви задам въпрос по темата "Попитайте ме". Фактически имам два въпроса. Номер едно, какво бихте направили вие и София за проблема с бездомните кучета и котки в столицата? По цял свят този проблем се решава с закони, които ограничават и карат всички граждани да си кастрират животните до 4 месечна възраст, ако не има много големи глоби. Ние знаем, че котките по улицата не идват от небето. Хората, които не са си кастрирали животните, после ги изхвърлят много често на улицата и така се получава, че в София има сигурно между 5 и 10 хиляди кучета само по улицата. Съответно, има организации, които правят много пари от този бизнес, но проблема не се решава. Какво ще направите вие и кога ще бъде решен този проблем? Също така, втория ми въпрос, кога ще се отворят книгите и информация ще има повече какво става в приютите за кучета и котки в столицата, извън столицата, защото ми се струва, че има много нередности. Тези приюти, от това, което се вижда от медията, е, че когато има отворен ден, те са почистени, но в дните, когато нищо не се очаква, мидия няма и няма хора, животните умират от глад, от студ и са в едни невероятно лоши условия за живот, ако въобще може да се каже, че това е живот. Това са моите въпроси. Очаквам вашите отговори в социал медиа. Мерси.